И какво става, хора, аз сме Winner. Днес ще играем Survival нещо си. Една игричка, която аз реших да ви спеста моето развиване. Аре бе, това няма ли да е? Игричката не е никак лоша. Животни. Ето е първата ми къща, която е супер грозна. Това може да забравя малко това. Да си влеза в къща. Упс. Там тази врата. Да, са ти. Вие геония създание, колко ги мразя. Аз ще мога да гледаме звездите. Виждате ли това? Ах, се бе. Тъпо създание. Добре, от мен как се очаква да го убия? Това не може. Ето си лёкна малко вода. Взема това и... Бегай! Бегай! През аварийния изход. Той ще ме убие. Тъпо живота. Марш! Марш тук! Марш тук! Марш тук! Марш бе! Марш бе! Не! Умирам! Не! Яш! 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 Марш! Марш бе! Марш бе, Букук! О, добре. Мизерник. Ще види и той. Тъпо животни. Добре, тук остава сега Макс. Ми ще стием дърва на там. Кажете, че вашите роднини не идват. Добре, не идват. Сега ще стием малко дърва. Тъпо животно. Тъпо животно. Упс. Кажете, че имам камъни. Чувам лоши звуци. Тук там. Мизерник. Мизерник. Нещастник. Добре, ние ще ходим там, няма безпокойно. Уния война е там.
животни. И ще ви спестя, дето търся ресурси тази част и се видим след малко. Добре хора, посъбрах малко ресурси. И сега ще си достроя къщата. Втората, она беше адски грозна. Опа! Тия крокодили. Преди малко лъвове, сега крокодили. Що ще тия тъпи животни? Знаете ли какво? Какво ще кажете? Упс. Аре, изплувай бе. Какво ще кажете? Ние да си построим една къща е тук. Дето ще започнем да я правим. Няма да има някакви тъпи животни, които да ни досаждат. 20 дънера. Така. Първата основа за нашата къща е то. Ще има една палатка и тук. Тук е скръм. Мога да правя тази палатка, нищо. Добре, това не иска да се махне. Ние с крокозърбят си махнахме си. Еги е там. О, че вземе. Това. Не ме виждате. Са просто. Не ме виждате. Там тия тъпи лъвове. Тук тия тъпи крокодили. Навсекъде лъвове. Лодката ми. Еми си направи. Кощата ли ми трошат? Нещастници. Така. Тук си строим сами. Тук си строим къща. Далече от уния изчадия. Ще се построя това. Това. Ай, ще направим това. Така. Малко стъли. Да, докато се разправяме с стрелите. Том. Стоя във въздух. А за една... Знаете ли какво? Ще направим една проста къщичка. Това. Правим една къщичка.
екран. Хора, това ще е край на този клип. Не забравяйте да се абонирате, да лайкате клипа и чао!